Никога не си тренирала и искаш да си във форма. Много е лесно. Много е лесно да се започне с тренировките. Просто в домашни условия може да се тренира така, както даже и в зала да може. Аз тренирам от 15 години в къщи. Ето тук в хола ми снимам домашни тренировки. Фитнес инструктор съм, но си спомням моето начало, когато не знаех какво да се тренира, не знаех много неща. Много неща ме притесняваха. Притесняваше ме да ходя в фитнес зала, притесняваха ме големите бабанки, притесняваха ме големите мускули. И започнах малко по малко да тренирам вкъщи. Това ми даде страшно много свобода, спести ми пари, спести ми време и най-важното, даде ми резултати. Просто исках да съм във форма. Изключително лесно е да започнеш прекрасна. Създала съм едно онлайн фитнес студио, в което има тренировки за хора, които никога не са тренирали и искат да са във форма. Към това студио имаме и хранене с обикновени лесни рецепти, простички неща, така че да не се чудиш какво да сготвиш. И имаме женска общност, в която се подкрепяме и си споделяме женски неща. Знаеш, когато някой път сме долу, не можеш да започнеш, не знаеш как да започнеш, чувстваш се глупава да зададеш някакъв въпрос, защото всички ще те разберат колко не знаеш. А в тази женска общност казвам на момичетата, че няма глупави въпроси, има въпроси, на които не знаеш отговора. И е нормално, когато не си специалист в нещо, да се срамуваш, да се чувстваш глупаво, да се чудиш как да попиташ за тези неща. Ето за това е тази общност и така съм създала такава атмосфера в нея, подкрепяща, да можеш да зададеш абсолютно всеки въпрос. Виж какво казват момичетата за моето онлайн фитнес студио Прекрасна. Студио Прекрасна наистина е добра идея с неизчерпаеми възможности за протокол. Тренирам вече 4-та година с Руми. Започнах 60 кг, висока съм на 162 см, постигнах 49 кг и не съм мърдала от това си постижение години. Не мога да кажа, че тренирането ми е любимо, но го правя, защото тялото ми се чувства добре, затова нямам намерение да го спирам. Друго момиче казва: през есента на 2020 започнах да тренирам с Руми, скоро след това се включих в студиото, 105 кг бях, имам още корем за доизчистване, но се чувствам наистина доста по-добре и физически, емоционално. Достигнала съм 73 кг, промените се случват бавно, за израстването и осъзнаването, които водят след себе си трайните промени, необходимо време и правилните стимули. Студио Прекрасна е едно прекрасно място. Радост е, че съм част от него. Имам стотици отзиви от момичета, които тренирам заедно с мен. Наистина не е нужна мотивация. Така изготвям програмите, че просто започваш да ги следваш. Аз изпълнявам абсолютно цялата тренировка с теб от началото до края. Не просто да ти покажа, примерно, направи така или да клекнеш така и след това да седя. Не, правя примерно около 20 клека в тренировката, аз правя 20 клека. През цялото време ти казвам къде да вдишаш, къде да издишаш, така че усещането, че имаш в твоята си къща мен за личен треньор. В студиото има страшно много ресурси. Ела, пробвай го и в момента е най-добрата оферта за годината. Предлагам 50% намаление на всички планове на студиото. Може да го пробваш за 3 месеца, за 6, за 12 и в момента имаш 50% намаление. Най-добрата цена, която мога да предложа. Правя го само веднъж в годината. Едногодишният абонамент излиза 12 лева и 45 стотинки, което е една така минимална сума, човек да пробва, да види какво е. И това са пари инвестирани в теб. Пестиш време, инвестираш в себе си, което ти се връща в добра форма, в здраве, в красота и няма йо-йо ефект. Сега вземи план на студиото с 50% намаление.